Глава 13. Битката с тъмния принц. Страната на чудесата. Хотел Априлски. Залата за физически упражнения. Хензел лежеше на лежанката и вдигаше щанга. Влезе червената шапчица и каза: "Дай да ти покажа как се прави." Тя взе щангата, сложи по още 100 килограма и я вдигна. Какво мислиш за Мустафа? Попита Хензел. Готин пич. Много и подхожда на пепеляшка. Разбра ли, че е брат на Аладин? Да, а също и че баща му, и дядо му, и прадядо му, и въобще всички първородни синове във фамилията се казват Мустафа. Готино! Познавах баща му. С него се запознахме в дома на моя добър приятел, Абусир. В този момент влиза Майк и започва да блъска. След него влиза баронът, замислен. Какво става? Попита Хензел. Обмислям плана. Какво ще правим ние, докато Гретел залага бомбата върху колата на кралицата, а червената шапчица и Пайк отстрелват принца? В този момент върхлетя храбрият шивач и закрещя нещо на немски. "Вигес дир, май фройнд!" запита баронът. Mein Freundin, пепелашка? "Говори на нашенски!" прекъсна го Хензел. "Приятелката ми пепелашка беше отвлечена от принца на тъмнината, черният рицар. Всичко започна, когато снощи тя отиде на бал, след като ни запозна с вас. След като прозряла на тъмните му намерения, се опитала да избяга, но нещастникът превърна лимузината и в консерва Рима. Трябва да я спасим." "Кое? Консервата ли?" поинтересува се баронът. Не, пепелашка! Изкрещя шивачът, обезумял и готов да разкъса 7 с един удар. След това извади сабята и разсече на две вазата. Малко пояснение. Вазата се намира отстрани и е направена от 7 см дебел порцелан от времето на династията Мин. Струва 100 000 английски лири стерлинги. Шивачът я разсича с един удар на две равни половини, без да се струши на прах. "Трябва да съставим план," рече Хензел. Няма време за това. Да вървим, ще мислим по пътя. Червената шапчица се плесна по челото. "По дяволите! Мисията е днес!" След което се затича по коридора, за да извика останалите. Козлетата тък му бяха влезли в джакузито, само Макс си гладеше дрехите. Те скочиха като опарени, набързо се облякоха, събраха си екипировката и се запътиха към рейса. Баронът, Хензел и Мустафа се запътиха да вземат коне, защото шивачът не разполага с кола, а само с коне. Когато пристигнаха в дома му, Мустафа им предложи да си изберат коне. Баронът избра един едър, бял, добре изглеждащ кон. Този не е обязден? Предупреди Мустафа. "Нищо!" възрази барон Мюнхаузен. Хензел се метна на един обикновен кафяв кон. Тогава Мустафа отвори голямата врата, която стоеше заключена до момента. "Какво е това?" попита Хензел. Това е моят кон Буздуган. Дига от 0 до 60 км за 10 минути. Похвали се шивачът, докато отмяташе черното на метало с жълтите пламъци. Под него се подаде едър черен мустанг с отечена физиономия. "Не е зле," каза баронът. Тръгнаха. След 10 минути вече се движеха с голяма скорост. Над 60 км в час. Баронът вече задминаваше всички. Какво правиш? Викна шивачът. "Тък му свиквам с коня. Има потенциал. Намали малко, да можем да се настигнем," каза Хензел. Изравниха се. След половин час излязоха от града и запрепускаха през житата към имението на злия принц. Шивачът яздеше своят черен мустанг най-отпред. Той сякаш се бе сраснал с конят. Напълно съсредоточен, Мустафа не обелваше нито дума. Изгаряше от нетърпение. Сърцето му биеше в такт с гълъпа на коня. Слънцето петеше яростно. На по-заден план Хензел и баронът си говореха нещо. Конете им бяха запахтяни. След още половин час наближиха имението. Спряха на една висока скала, от която добре се виждаше имотът. Ето планът. Комплексът разполага със собствен храм. Вероятно, нещастникът е отвел там. Пристига свещеникът, отбеляза Хензел. Ще атакуваме фронтално. Не е ли малко рисковано? Не ставай глупав, ще се справим без проблем, възрази баронът. Тримата се впуснаха напред. Шивачът нахлу в църквата направо с конят си. Хензел и баронът скочиха през прозорците за по-ефектно и се включиха в мелето. Армията на принца, съставена главно от пики и тук-там е някоя спатия, скочи веднага на крака и извади шпагите. Тримата герои бяха дошли тъкмо в момента, в който тъмният принц щеше да се венчае за пепеляшка. Без да губи време, шивача скочи от коня и се втурна към него. Хензел и баронът въртяха шпагите и сечаха противници наляво и надясно.
Те се опитаха да последват шивачът и принцът, които пренесоха сражението си на моста между двете високи кули на черквата, но пътят към там се срути. Те продължиха сражението долу, рамо до рамо. Горе на моста, принцът и Мустафа водеха ожесточено сражение. И двамата бяха майстори на сабята. Дълго време никой не можеше да вземе надмощие, въпреки че принцът си служеше с какви ли не измами. Металните острията на сабите се срещаха много пъти, издавайки силен шум. При един от ударите се получи нерверенчен максимум толкова силен, че повали и двамата на земята. Те бързо се изправиха и продължиха сражението още 10 минути, в които принцът успя да рани шивачът в ръката. Чу се топовен изстрел, мостът се разтресе и шивачът премина в нападение. С няколко светкавични удара той успя да повали врага на земята. Между другото, може би беше редно да кажем няколко думи и за самият принц. Той е едър човек, облечен в черна броня, с черен шлем, закриващ напълно лицето му. Загърнат е черно на метало и притежава свръхестествени способности. Зъл маг. Биеш се много добре, шивачо. Присъедини се към мен и заедно ще завладеем света. Никога! Изкръщя Мустафа и замахна със сабията си. Принцът се преметна, скочи от моста и изчезна в мъглата. Мустафа се огледа, нямаше и следа от него. Изведнъж се чу гласът му. Предай се или ще умреш. Ела с мен и ще живееш. След което го нападна в гръб. Нямаш избор. Забрави ли, че държа гаджето ти? Мустафа много се ядоса. Той започна да замахва със сабията си и със светкавичен удар отсече ръката на принца. Това обаче изобщо не го обезпокои и той продължи сражението. Чу се втори топовен изстрел, който повреди моста. Мустафа отново премина в нападение и с няколко убийствени удара срази врагът си. Тъкмо когато щеше да го довърши, той изчезна. Мустафа се огледа отново и като се убеди, че битката е приключила, слезе долу при другарите си. Баронът беше докопал топът и почти бе сринал имението. Къде е пепеляшка? Ей там, при Хензел, отвърна баронът и стреля още няколко гюлета и имението рухна из основи.